Сърца червени, сърца милиони, на шампиони, само ЦСКА. Сърца червени, сърца милиони. Привърженици на ЦСКА основаха преди година фен-клуб на армейците в Чикаго. Инициатори на тази идея са Галин Кунев и Жоро Стойчев. Има 900 фен-клуба на ЦСКА в България и чужбина. В Чикаго има голяма българска общност и създаването на такъв клуб е съвсем естествено. Своите поздравления към членовете на фен-клуб Чикаго Редс, може би най-големия фен-клуб на български отбор зад граница, поднасят треньорът Стойчо Младенов и капитанът Тодор Янчев. Вашият фен-клуб Чикаго Редс навършва една година. Какво бихте искали да пожелаете на феновете си там? Честита годишнина, да не подкрепят, защото ЦСКА без своите фенове се превръща в един обикновен отбор. И аз съм изключително щастлив и доволен, че фен-клубите се увеличават всяка една година все повече и повече. Това значи все повече привърженици. Каква е ролята на тези фен-клубове, създадени извън границите на България, в различни държави по цял свят? Това значи популяризираме още повече името и авторитета на ЦСКА. Нещо, което само може да ни носи дивиденти. Каква е вашата амбиция за следващия състезателен сезон? Шампионската титла ли? Амбицията в ЦСКА и целите в ЦСКА са били винаги едни и същи, независимо в какво състояние се намира отбора или клуба. Това е спечелване на титлата и успешно представяне в евротурнирите. Вашият фен-клуб в Чикаго навършва една година. Какво бихте искали да кажете на феновете си по случай този празник? Най-вече да са живи и здрави те и техните семейства, защото това е най-важно за един човек. Много се радваме, че имаме оттатък океана привърженици. Това е една гордост, която изпитваме, независимо в коя точка на земята гостуваме, на лагер сме в чужбина. Надявам се декември месец по последни информации да отидем при тях, да се запознаем на живо и да усетим тяхната подкрепа. Въпреки от толкова километри, ние чувстваме тяхната обич и искреност, която се надявам винаги да запазят в сърцата си. Не винаги успяваме да ги зарадваме, но това не е основната цел. Да правим нашите фенове горди, те да възпитават своите деца да продължат ЦСКАрския дух. Надявам се в това. Живи и здрави да бъдат. Много поздрави, живи и здрави, бъдете щастливи с ЦСКА и с вашето семейство. Да използвам възможността да поздравя моя приятел и колега Цеци Йончев, една голяма прегръдка за него и за неговото семейство.